боже, ние с тия таратайки ли сме, бе, добре? А, честито. С тия с тия. Аз поне имам къстъмка на Макс. Късмет на GTA CSGO и бетването чао от мен. Чао! Аха, е така? Ще играеш с съвете. Който влиза да влиза, всеки ще играе. Добре, гледам и другите имат къстъмки. Аз можеш да си взема май джестъра. Леле, някой е с султан. Леле, то ще бере ядове. Еми да ми покажем как се прави. Айде количке. Дай да видиме. Джестър или ти си по-добра? Леле, как се обърнах. Абе, тука би трябвало да има някакви джъмпове. Доколкото знам, да. Няма да бъде кой знае колко лесно състезание, все пак сме с малко таратайка така. Оле, оле, ужас. Аз тия не съм ги карал от много време. Да, бе, оправдавай се сега. Оправдавай се сега. Не, наистина, аз съм забрал как се карат. Да, бе, добре. Кажи, кажи се. О, тука се качваме на нещо, нещо, което... И аз не знам какво е, пази се мен. Уу! Това е нещо като модет. Изглежда кул. То цялата плейлист е някаква такава. Леле, това накосам. Накосам и се бях претрепал. Точно тази я ти харесах, той ми е заключен. Кое е това? За колата. Точно за това пичам, не! Защо дарох спирачка, бе? Много мизерно завърших на второ място, бе, човек. Леле, тос... Тос играх кючек. Човек! Еми, така е! Сигурно. И виж после на стрима. Чакай, че се опитам да ти пусна чата от половин час. Оу. Не, си включих тъй, че на тело, ама просто не ти пише името, защото... Леле, потъвам! Потъвам! Давай, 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 давай! Тука ще трябва да има и късмет обаче. Освен скилс, трябва и късмет да имам. Защото с тази вода е много опасно. Леле, пича садера, къде скочи? Хората отиде на майната си, бе. Сега... Не знам дали минах от... по правилния път, да. Добре, то няма значение отгоре или отдолу. Зенторно пауър! Има толкова много хора като ти. Твоите име. Зака... Добре. Леле, тука защо е толкова дълбоко, бе? Аре, кола, давай, ти си мелница! Браво, бе! Мале, на това нещо, ако не се разпална нито веднъж, се признавам просто. Защото аз обикновено съм много зле на такива с вода особено. И... Пляс! Ку! Леле, това се трябва да го целя задължително. Опа, пак отдолу ще мина, защото тук си го направих предния път. Няма да рискувам да минам отгоре. Да, от тук е по-дълго наистина, но мисля, че е по-сейф. Нямам идея. Добре, хора. Тръгнахме към финиша. И... Финишлайн! Първо място този път. На присито ни на някоя кола трябва да... А, така. Събира... Да, такова си зенторно по човек, че ми умръзва. Зенторното ми е тунинговано. Еми... Трябва и малко да ми смисли. Цветовете мога ги сменя, ама... Тунигоми някоя, кое е смените? Нямам пари в момента, трябва да събера заради тунигоми. Искам цял тунинг да ни направя. Не такъв някакъв мизер. Мале! Къде сме ние в Чилиад, бе? Ужас. Ото така... Леле! Тя скубица. Не, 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 Фак! Това дете завъртях, ме прецака много жестоко. Оле, мале, не! Не по средата, не по средата, не по средата. А, добре. Фак, бе! Еми, добре. Ей, само е възможно да сме първи. Обаче сме втори. Еми, втори.
От на страна ще завършиш. Чакай бе, не знам. Колко състезания си пуснал? 8 са, нали ти казах. Охо! Леле! Добре. Първо място бе! Кул! Какъв е планът? Планът е 1 час GTA. Именно ето тази плейлиста. След това... CSGO една игра и след това влизаме да бетваме в един CSGO сайт. Какво на... пари? Да. Да бетваме в ония CSGO Stronga. Дето качих клип в стария канал днес. И там загуби пари. Колко съм загубил бе? Ох, ама това е толкова объркано. Фак, момент, че пак се обърках. Маличко колко? $40? Вента не мисля. Добре бе! Не, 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 не! Не бе! На второ място завърших бе! Ужас бе! Тъй. Да, за някой за моторните не бе. Ами направи бе, ама аз не мога да направя. Трябва някой друг да го направи. Трябва някой друг, аз нямам право да имам повече от едно круй, което е много тъпо. А те са сложили някакъв лимит от 1000 човека. Спокойно ще имате круй. Дале, тия сватби ми писаха да ти кажа. Брм. Сватби бе. Уху! Уху! Тук ги взривявам аз лекичко. И малко съм нагъл. Леле, това ще бъде гадно. Много ли спуснах, не. Леле, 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 Зенторо! Фак, фак! Добре, взех чекпойнта, взех чекпойнта. Снима ли дете на тъпите? Зависи, ако го има в плейлистата, защото LTS-те също са в плейлиста. Що ли казва, че си пусна такива състезания, бе? Гадняр. Какво ти каза, ако пусна състезания да не идваш? Да, ма ти не... Ами състезания, аз откъде да знам какви са, това е плейлиста. Ма гледай, сега съм виновен пак. Да. Да. Плейлиста, просто маркирам плейлисти и каквото има вътре това играя. Ох, сега се моли това да го направя пак отново. От първия път, че... От първия път. И даже по-добре от първия път го направих. Оле, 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 ужас. Много поднася! Хубаво, че правят поне големи платформи, защото е много шит. Да, човек се е измъчил. Колко ли си измъчил? Не тръгна да го правиш читва. Брм! First place! Отново...